Сега ще ви покажа един трик, с който ще смените паролата на въпросния юзер. Рестартираме компютъра. Ще ни трябва и една флашка с инсталация за Windows 10. Ето вече бутнахме от флашката. Тук на този скрин трябва да дадем Shift и F10, за да ни излезе Command Prompt. Пишеме regedit, избираме HK Local Machine, след което даваме World Hive. Трябва да изберем системния диск на Windows, влизаме в папка Windows, намираме папка System32, там търсим папка Config, избираме файл с име System. В случая аз ще напиша BTC. Намираме папка Setup, след което CMD line изписваме cmd.exe. Setup tape, тази нуличка да я сменим с двойка. Даваме Unload Hive, избираме Yes, слагаме regedit, слагаме Command Prompt, слагаме Windows-ката инсталация и машината се рестартира. Ето, виждате, автоматично се заради Command Prompt, пишеме net user, така ще видим какви юзери има в нашия компютър. Изписваме промената и тук трябва да въведем новата парола за този юзер. Искаме още един път Enter, отново попълваме паролата. Ето вече е сменена паролата. Нямаме работа повече в Command Prompt и даваме X. Това машината се рестартира, защото напишем новата. 1, 2, 3, 4. Готово. Вече имаме достъп до този юзер и съответно можем да ползваме компютъра.